За последните две години, но най-вече в 2019, има една дама, която е представител само на един бранд и няма как тя да бъде в друга категория, но това е един бързо развиващ се световен бранд. Тази година на София Fashion Week те изкараха над 35 модела. И аз много благодаря на Искра от Inside Us за това, че наистина, освен че е верен партньор на Code Fashion, винаги, винаги ни е съпортвала във всяко едно начинание. Inside Us, бързо развива се световен бранд. Добър вечер. Аз съм представител на Искра Стефанова, която е представител на България, на бранда Inside Us. Благодарим на всички. С представянето си винаги се стремим да покажем нестандартното и различното. Госпожа Искра Стефанова. Назовеш природата. Ами много красива статуетка. Благодаря, Мария, на тебе, на целия екип и на всички, които гласуваха за нас. И така. Дали да си остава за мен или на италианците, не знам. Но със сигурност ще има снимам. Благодаря на всички. До мен е госпожа Искра Стефанова, жената, която е бързо развиващ се бранд, чуждестранен при това, което е нещо наистина много хубаво. Благодаря им отново за прекрасната визия. Как се чувстваш? И аз искам да ти благодаря, защото въпреки, че много дизайнери познаваш, самия ти си дизайнер, пак избираш за събития наш дреха. И аз съм много благодарна за това, което направихте за мене. Значи, когато преди 3 години избирах някакъв бранд за България и си харесах този, нали, Lahaina Inside Us, много се надявах, че ще се хареса от българската аудитория и наистина очакванията ми се оправдаха и имаме много клиенти и благодарение на тях всъщност развихме този бранд. И новата колекция вече е в движение, пролет-лято, и е много-много интересна и ще изненадам всички с нея. Много ти благодаря и ти желая успех и продължавай да ни радваш.